Обновената система MeteoAlarm ще гарантира предоставянето на информация за опасни явления във всички 265 общини. До сега това беше възможно за 28-те области в страната. Синоптиката Анастасия Стойчева обясни как действа системата. Това е днешната карта за предупрежденията. Виждате жълтко. До сега тя действаше. От 2009 година Националния институт по метеорология и хидрология издава такава прогноза. Новата карта, която е с много по-голяма подробност и влизат вътре общинските структури, тя е с допълнителни карани вътре оранжеви кодове. Ако в картата преди това, за утре, виждате как изглежда в северо-западната и в северо-источната част червени кодове, влизайки в картата с предупреждение за опасно време. За опасно време по общини, можем да видим подробности, че в част от областите в северо-западна България ще има такива, които са с жълт код, съответно оранжев, както и тук, т.е. не цялата тази област, която се вижда на предната карта, може да трябва да очаква валежи над 30 литра на квадратен метър. Новата система бе представена днес в министъра на околната среда и водите Росица Карамфилова и генералния директор на института професор Христомир Брънзов. Системата започва работа от днес.